Днес ще се опитам да ви покажа нещо интересно. Това е ехографско изображение. Ето тук се вижда, това е жлъчният мехур. Веднага след него кръгли структури. Ето това тук са фоликулите. Като можем дори да се опитаме да ги изборим. Ето тук виждаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и ето го и 9-тия. Това са 9 фоликула, които след овулацията се надяваме да се превърнат в яйца. Ето можем да измерим и техния размер. Ето виждаме 24 мм е всеки един от тях, което означава, че сме на около месец, месец и половина от овулация.